На 19 септември вие сте с новините на телевизия Източни Родопи. Аз съм Галина Кючукова. Добър вечер. Започваме с акцентите в емисията. Накратко. 22-годишно момче от Кърджали се нуждае спешно от кръв за операция. Той е с рядката кръвна група Б, отрицателна. Мостът кръстопът на култури, така озаглавен проект, който община Кърджали спечели и започва да реализира от 22 септември. Британска фондация за опазване на дивата природа пусна в сайта за видеосподеляне YouTube видео, на което 18-месечно момиченце си играе с горили. Министърът по управление на средствата от Европейския съюз Томислав Дончев идва в Кърджали по покана на областния управител Иванка Таушанова и народния представител Цвета Караянчева, за да запознае бизнеса, местната власт и териториалните структури на държавната администрация с възможностите за европейско финансиране на проекти в област Кърджали до края на настоящия и през следващия програмен период 2014-2020 година. Министър Дончев ще бъде гост на икономическия форум, който ще се проведе на 21 септември, петък, от 10 часа в залите на хотел Арпезос. Подобна проява се организира за първи път в Кърджали. Очаква се тя да фокусира сериозен интерес от страна на бизнеса, браншовите организации, финансовата сфера и изпълнителната власт. Освен министър Дончев, лектори на форума ще бъдат експерти от Агенцията по заетостта, Агенцията за енергийна ефективност, Министерство на икономиката и Министерство на земеделието. Присъстващите ще се запознаят с подготовката и финансирането на проекти по оперативните програми "Административен капацитет", развитие на човешките ресурси, развитие на конкурентоспособността на българската икономика и програмата за развитие на селските райони. Специално място ще бъде отделено на енергийната ефективност, финансирането на енергийни проекти за малки и средни предприятия, промените в нормативната база, задължителните изисквания към плановете за енергийна ефективност. Предвидено е време за дискусии и консултации с потенциални бенефициенти. Над 120 фирми, браншови организации, представители на банковия сектор, държавни институции и медии са потвърдили участие. От доста време стои проблемът с уличното осветление в Кърджали. Лампите не светят както по кварталите, така и в централната градска част. Общината има стари задължения за ток, които до края на тази година ще бъдат погасени и уличното осветление ще бъде възстановено, обеща кметът на града Хасан Азис. Въпросът с уличното осветление също е, ние нямаме усещането, че то е решено 100%, разбира се. Има проблеми с уличното осветление. Те са в две посоки. На първо място, подземната инфраструктура на уличното осветление е силно амортизирана. Ние преди 2 години правихме една оценка. Самото възстановяване ще ни струва повече от 1 600 000 за подземната инфраструктура на уличното осветление. На второ място, сумите, които успяваме да заделяме за уличното осветление, в настоящия момент не ни позволяват да поддържаме така, че да няма такива въпроси, каквито вие задавате. Но имаме желанието до края на годината да се разплатиме по отношение на задълженията, които има за уличното осветление и нещата да влязат в ред. 22-годишно момче от Кърджали се нуждае спешно от кръв за операция. Мехмет Неджми е с рядката кръвна група Б отрицателна. В момента той е в хирургичното отделение на многопрофилната болница за активно лечение доктор Атанас Дафовски. Това съобщиха от кръвния център в областния град, където от началото на тази седмица тече кампания по доброволно кръводаряване по призива на областния управител Иванка Таушанова. До момента на апела са се отзовали 23 души. За 3 дни 23 души са дарили кръв. 9 от тях са от кърджалийското предприятие Монекюк. Кръв са дали от областната администрация, полицията, регионална дирекция социално подпомагане и инспекцията по труда. Утре се очаква това да направят 14 души от областната дирекция по земеделие. Недостиг на кръв и кръвни продукти има най-вече на редките кръвни групи, които са отрицателните. Зависи от случаите. Но по принцип търсени са редките групи, отрицателните. В момента ние, например, имаме нужда от Б отрицателна. До момента от тези, които са дали, няма нито един с такава рядка група. Тя просто е рядка и затова, ако има някой желаещ с Б отрицателна, моля да заповяда.
Преди дни от Здравното министерство отправиха призив за кръводаряване заради опасността болниците в София и Западна България да останат без кръв и кръвни продукти. Подобен апел направи и областният управител на Кърджали Иванка Таушанова. От кръвния център в града увериха, че процедурата не е сложна и няма нищо страшно. Кръводарителите трябва да са здрави, за целта се взема анамнеза и се преценява на място дали желаещият може да дари кръв. Трябва да са пълнолетни, да имат жените над 50 кг, мъжете над 60 кг, да нямат сериозни заболявания и психически да не се страхуват. Ако са здрави, няма нищо, всичко е еднократно, няма никаква опасност от заразяване и моля да заповядат. Все още има хора, които са редовни кръводарители. Такъв е случаят с човек, който от 15 години редовно дава кръв. Имаме един, който от 15 години работи в Германия, с двойно гражданство е. Всяко идване в България, миналата седмица мина и дойде да дари кръв. 2-3 пъти в годината си идва и задължително идват да дари доброволно кръв. Но такива хора, за съжаление, са единици. Кампанията няма краен срок, който и когато пожелае може да извърши това благородно дело, защото дефицитът на кръв и кръвни продукти през последните години, за съжаление, се превърна в тенденция. Професионалните свидетелства за управление на моторни превозни средства категория С и Д ще се сменят на 5, а не както до сега на 10 години. Това решиха депутатите в изпълнение на директива на Европейския съюз с промени в закона за българските лични документи. Те трябва да влязат в сила от 19 януари следващата година. Притежателите на любителски книжки категория Б ще ги сменят както до сега на 10 години. Като аргумент за промяната беше посочена необходимостта да се проверява в по-кратък срок здравословното състояние на професионалните шофьори, превозващи хора и товари. Депутати от опозицията обаче заподозряха управляващите, че се крият зад европейската директива и целта е да се събират повече средства при по-честата смяна на документите. Към момента около 300 000 души имат книжки с изтекъл срок на валидност. От МВР се надяват с промяната част от тях да бъдат стимулирани до 19 януари до година да подменят документите си. С промените в закона се регламентира подмяната на книжките на хората с увреждания да става също на 5 години. Мостът кръстопът на култури. Така е озаглавен проектът, който община Кърджали спечели и започва да реализира от 22 септември. В Деня на независимостта в градската градина е първата проява по проекта. На няколко сцени в Централния парк музикални умения ще могат да демонстрират както професионалисти, така и любители. Подробностите от Мариана Ралева. Целта на проекта е различни културни дейности да бъдат демонстрирани на различни места в градската среда. Проявите стартират в Деня на независимостта на България, когато в Кърджали ще празнуваме и Ден на музиката. На 22 септември в градската градина ще бъдат поставени 3 импровизирани сцени. Там всеки ще може да изяви своите музикални умения, както любители, така и професионалисти, уточни заместник кмета на община Кърджали Елисавета Кихайова. Както стана ясно вече, първото събитие по проекта стартира в събота, като първия празничен ден по проекта, Деня на музиката, в който са заложени 3 импровизирани сцени. Ще бъдат ситуирани в градската градина след ритуала. Ще имат възможност всички желаещи гости, наши съграждани, малки и големи, да се включат в този музикален празничен ден, като вземат сами участие в музикалните програми. Ще се даде възможност на децата, желаещи да се включат в различни изпълнения на различни инструменти, да го направят, както любители, така и професионални изпълнители на музикални инструменти. Идеята е в мероприятието да се включат максимален брой хора и по този начин да се отбележат подобаващо както Деня на независимостта, така и Деня на музиката, каза градоначалникът Хасан Азис. 22 след официалните празници всъщност, които ще се проведат в градската градина. Идеята ни е през целия ден да продължиме с тези празници. И затова 22 септември за нас беше първата възможна и така предпочитана дата
за да може да съчетаем 22 като национален празник и да продължим този празничен ден. Следващата проява по проекта е на 29 септември, когато в Кърджали ще бъде Ден на приказките. Той ще се проведе в парк Простор. На 6 октомври ще отбележим Деня на фотографията в парк Горубсо. Кулминацията на проекта ще бъде на 20 октомври, събота, когато на Новият мост ще се проведе уикенд фестивал Мостът кръстопът на култури. Водеща организация при реализацията на проекта Мостът кръстопът на култури е община Кърджали, а нейн партньор Фондация Младежки център Кръг. Проектът е на стойност 418 152 лева, а финансираща програма е Оперативна програма Регионално развитие. Представителният ансамбъл на въоръжените сили на Република България ще гостува в Кърджали по случай Деня на независимостта. Инициативата е на народния представител Цвета Караянчева в партньорство с областна администрация и с подкрепата на Министерство на отбраната. Концертът ще се състои на 21 септември в петък от 18:30 часа на сцената на драматично-кукления театър Димитър Димов. Входът е свободен. Трупата ще представи част от богатия си вокален, танцов и артистичен репертоар. От 3 години армейският ансамбъл, който има близо 70 годишна история, е в състава на Националната гвардейска част и изнася запомнящи си спектакли на бележити дати. Част от ансамбъла са мъжкия вокален квартет Армейска песен, дамския фолклорен квартет Ладена, дамски вокален квартет Арми, поп-певците Сонайча Луков, Емилия Валенти, Маргарита Хранова, Боян Михайлов и Антония Маркова, известните изпълнители Гуна Иванова и Райко Кирилов, народната певица Таня Допаринова, танцова формация Алгара и артистичното дуо Цоцин и Добрев. Ред е на любопитната новина в емисията. Британска фондация за опазване на дивата природа пусна в сайта за видеосподеляне YouTube видео, на което 18-месечно момиченце си играе с горили. То е заснето преди 19 години от бащата на детето. Кадрите веднага предизвикаха сензация сред потребителите на сайта. Видеото показва как малката Танси Аспинал се прегръща с приматите в зоологическата градина в Южна Англия. Горилите прегръщат детето и си играят с него, а то не изглежда оплашено. Видеото е заснето от бащата Танси Деймиан преди 19 години. Той разказва, че не е публикувал кадрите веднага след заснемането им, тъй като се опасявал от негативната реакция на обществото. В момента обаче той и дъщеря му работят съвместно с Фондация за опазване на дивата природа, която иска да набере средства за спасяването на застрашен от изчезване вид горили, които живеят в Централна Африка. Целта е около 130 от тези животни, които по-настоящем живеят в плен в зоопаркове по цял свят, да бъдат пуснати отново в естественото си местообитание. В края на емисията останаха криминалните вести от изминалото денонощие, които обобщаваме в хроника. 3 пешеходки, пресичали правилно пътното платно, са били блъснати вчера при 2 катастрофи в областния център. 81 годишна е била ударена от москвич с 53 годишен водач на булевард Тракия около 11 часа. Възрастната жена пресичала улицата, шофьорът заобикалял неправилно паркиран автомобил и ударил пешеходката. Възрастната жена е пострадала леко и след преглед в болницата е освободена. Тази нощ на улица Булаир 43 годишен водач на Ауди помел на пешеходна пътека 2 жени на 41 и 18 години. Шофьорът се движил с несъобразена скорост и отнел предимство. Пострадалите са били прегледани в спешно приемно отделение и освободени. Алкохолните проби на водачите са отрицателни и съставени са им актове. Движение с несъобразена скорост е причина за третото пътно происшествие вчера на разклона за туристическия комплекс Белите брези. Автомобил Рено, управляван от 70 годишен, навлязал в лентата за насрещно движение и ударил товарен автомобил Скания. Тестовете за алкохол са отрицателни, на виновния шофьор е съставен акт. Сигнал за откраднат кон е подаден в полицейско управление Ардино. 60 годишен се оплакал, че животното е изчезнало от землището на село Гърбище. При проведените издирвателни действия полицаите открили коня в двора на 71 годишен. Работата по случая продължава. Благодаря ви, че ни гледахте. Аз ви желая приятна вечер и спокойна нощ. Довиждане.